Една от целите на Българския културен клуб, когато го учредихме преди 10 години, беше да се намери начин да се помага на откровените, декларираните българи от Македония, защото явна тайна е и аз много пъти съм го казвал при моите говори и при панихидите на Мара Бунева и на честването на Илинденско-Преображенското въстание в Смилево, че ние българите от Македония сме почти на дъното на обществото. Шанс за нас е, както го правят и другите, примерно нашите северни съседи, чрез наши фирми да може да вработваме хората, които са близки идеологически с нас. Защото в крайна сметка нашите хора, декларираните българи, или са без работа, или там, където работят по някои частни фирми, те са изложени на натиск. За да не се случи това, ние решихме да учредим този бизнес клуб и да помогнем да се оформят връзки между македонския и българския бизнес, по този начин да се олабави цялата тая ситуация, целият този натисък, който се усища с децени назад, и по този начин да получим и ние шанс да напредваме в обществото и в кариерата, в работата, в екзистенциалната част на живота. Ако не повече, чувства се демократичността, която ние търсихме, и в крайна сметка и затова излизнахме на големия им протест 2015 година, чрез демократизацията на държавата да получим свобода, да не сме някаква мишена на службите, ами да може свободно да работим и да проявяваме нашата национална принадлежност и, разбира се, да може да дойдем на по-високи места в обществото. Проблемите, които нас ни тангират, са огромни и българската държава трябва малко по-сериозно да... Ние не сме само най-романтичната част на българската история. Това го казват политиците, но искаме да се случи тъкмо това. Те да помогнат да се създадат релации, контакти между България и Македония, да се създаде една атмосфера, една по-близка атмосфера, бизнес релации да се подобрят, да може просто да се нормализира токът на движение между Македония и България по същия начин, както има ги от другите съседни страни. Не беше изсъхнало под подписите на двамата министър-председатели, като че ли чакахте само този знак, за да създадете една такава устойчива структура, която има големи амбиции и която кара хората, поне в моята страна, да подкрепят тези амбиции, защото е за доброто на нашите граждани от двете страни. Много се радвам, че днес тук има и много български колеги, което е още една гаранция за това, че вашата идея и вашия проект ще имат своето бъдеще. Няма да бъда много многословна, но искам да кажа няколко неща, в които аз виждам смисъл от съществуването на един такъв клуб. Уважаеми дами и господа, каквото и да си говорим, ние плащаме в известна степен дан на своето минало. И затова първата задача на този клуб е да информира достатъчно добре, коректно, разбираемо гражданите от двете страни на границата за възможностите за създаване на бизнес контакти, както на македонска територия, така и на българска територия. Много е важно тази информация да бъде реалистична. Няма защо да се лъжем. Нашето бъдеще е в малките, в средните предприятия, в малките и средните фирми. Но това не е характерно само за страни като България и Македония. Така е в цяла Европа. Европа в момента се издържа именно от такива малки фирми. Даже ако щете и микро, до 10 човека, до 15 човека, за да се стигне до средните предприятия. И аз съм сигурна, че нашите възможности в това отношение са много големи, защото имаме едни и същи начин на мислене,
менталитет, ако щете, история, много неща ни свързват, езика, много други предпоставки, които не само, че не са пречка, напротив, ще улесняват тези процеси. Втората важна задача на една такава структура, според мен, е да бъде добрия лобист в правителствата на двете страни, на македонското правителство и на българското правителство. И аз бих се обърнала индиректно, косвено чрез вас и към нашите две правителства. Ако действително, уважаеми дами и господа министри, вашите намерения наистина са били толкова честни и толкова чисти, наистина вярвате в договора, който подписахте, това означава, че всякакви бизнес начинания от тук нататъка не трябва да срещат административни пречки, не трябва да срещат лицензионни затруднения, а напротив, бизнес проектите между двете страни трябва да бъдат улеснявани. И тук е много важно мястото на структури, на бизнес структури, като клуба, който искате да изградите. Виждате, че те са и за добро, и за зло. Ето, днес и утре ще има много тежки преговори в същата тази Европа за страните от Вишеградската четворка. Това ни показва нещо друго, че Европа все повече ще гледа позитивно на регионалните отношения именно в тази част на Европа, в югоизточна част на Европа. И не случайно нашата държава изведе като първи приоритет по време на своето председателство разширяването на Европа по посока на Западните Балкани, трансграничните проекти. Това е и времето за бизнеса. Защото едно ще се реши на някакви големи, високи европейски нива, в някакви кабинети и за изграждането и за довършването на коридор 10, и за изграждането на коридор 8. Но ние сме хората тук, в тази част на Европа, които реално ще трябва да го изпълним. И мой опит от 10 години в Европа ме е научил, че по-добре е по-рано да бъдат изградени тези структури, тези бизнес организации, за да могат те да бъдат готови, да знаят как се правят проектите, да знаят как да се прави така, че Европейската комисия да не ги отхвърля. И тук, уважаеми колеги от Македония, примера и опита, който България натрупа за тези 10 години, ще ви бъде наистина много ценен, защото няма нужда да повтаряте грешките, които ние сме правили. Няма нужда тепърва да се открива топлата вода, както обичаме да казваме ние в България. Няма нужда да правите така, че Европейската комисия да ги връща тези проекти по няколко пъти. Всичкото това наготово може да се вземе от вашите колеги от България, защото те вече са минали по този трудов път. Икономическите релации помежду България и Македония започнуват от самото формиране на Третото българско царство во 1878 година с Съюзната гласност. Трябва да се знае дека една от първите икономски мерки на тогашната българска държава е премахнување на царината за стоките кои се произведуваат во Македонија и покрај тоа што Македонија остана во Османската империја.